това не е шега, виж. Котка! Ела, пълна съм. Видях я. Хората има котка. Ти сега ако будним, Хора, гледай, че това не е наистина. това дърво. О, не, това е много крипи, не го е страх да слезе. Да. Че не ме е страх. Тук има бутли на това дърво, бе, човек. О, не, тук има бутли. О, не. Просто хора. Това беше езерото от твоите думи. Не от драма. Ето, сега фърлям. Преди няколко дена беше кърваво тук цяло. Имаше вода, кървава направо хора. Не мога, чао.